подходящи за колеги, преподаватели по чужди езици, без значение дали работят от дълго време, са току-що започнали или им предстои да упражняват професията, хора, които искат да се доближат до един нов поглед, нещо съвременно, нещо, което работи, които искат да освежат познанията си, да научат нещо ново, хора, които искат да бъдат по-близо до други колеги, да чуят всъщност какво се случва в чуждите класни стаи, защото това всъщност ни дава много така една прозрачна и хубава обратна връзка върху нашата си работа. Подходящо е за студенти, подходящо е за не само за езикови преподаватели, а чисто хора, които всъщност имат нужда да познават похватите в класната стая, може би инспектори, може би обучители, трейнери, може да са хора, които създават така съдържание по съответната тема. И не на последно място, учители по чужди езици, които преподават и в физическа класна стая, присъствени уроци и такива, които работят онлайн.